Добре дошли в моя канал в YouTube. За днес пържоли с гъби пачи крак. Ето как се приготвят. Избирам 4 пържоли и ги подправям с чубрица, а след това посолявам. Поливам с малко олио и така е по-добре да останат за една вечер да се мариноват, но може да се сготвят и веднага. За целта в тиган наливам 2 лъжици олио и запържвам на силен огън по 2 минути от всяка страна вратните пържоли. За да приготвя соса, нарязвам кромит лук на дребно. Обръщам запържените пържоли. Настъргвам на ситно ренде един морков. Слагам пържолите в тава за печене. Запържвам и другите пържоли и за да не пръска мазината слагам капак. След като пържолите са в тавата, в същия тиган слагам гъби пачи крак, морков, лук. Слагам една лъжица горчица и разбърквам. Запържвам за 2-3 минути и посолявам. Под капак оставям гъбите да се задушат за 5 минути в собствен сос. Едва тогава наливам пилешки бульон. Може и зеленчуков. Към соса наливам малко прясно мляко, което трябва да е горещо, за да не се пресече. Може и сметана. Изсипвам соса в тавата с пържолите и пека във фурната за 25 минути на температура от 180 градуса. Радвам се, че споделих тази вкусна рецепта с вас. До нови срещи в моя канал в YouTube. Ястието може да се приготви и с всяка друга гъба. А ето и точната рецепта.